апостол Павел изсветява. И през цялото време му се привижда Исус Христос и му казва, че ако повярва, ще прогледне и ще стане последовател на неговото учение. Много готино, като има YouTube в хотела. Айде на закуска. Моята принцеса с кашкавал. Хапнахме. Пиме малко кафенце. Опа. И така. Какво ще правим днеска? Паркингчето на хотела. Охраняемо, заграденко. Фотоволтаичета за ток. Тъкмо сянка на колите. Ето е смолянската палка. Малко офроуд. Пробваме квадрото, където го нямам. Ето тук ще оставим сивия лебед. Баварец. Баварец. Това е Ауди, бе. Баварец. Сега някой штрауска тъкъвни на главата. Айде не. Там пък. Штрак. Да, не. Ето го, виж. Не му хареса, че го снимат. Това за животните ли е? Да, струват по 2 лева и стават на всички по колко са по 3 лева. Кое вземеш? Ябълка вземи. Айде. Взех. Сватбени гълъби. Ето е моята горголица. Шоколадка. Ох, мамилката. Какво си рошапко? Кой е сладичко? Маймунка. Ягам се. Не. Главне, далече му. Дай му. Няма да виж по-кротичко. Гугутки. Ето ма. Къде е това кенгуру? Ще влизаме. Те да знаете, че са войствени, те са бият. Не. Давай де. Ме пащаш. Хранихме камила. Няма. No. Дай му де. Няма. Много готино тук. Само за деца. Малко сред животните. Едно време си ги гледаме вкъщи, сега ходим да ги гледаме по зоопарковете. Ще пътуваме с бързия влак. Влака Стрела. Гърмен Огняново.
Музичката е 6. Настроението и то. И вместо да попита тя за найма, ще се усмихне. Спахте ли добре? То си нямаме и в Смоляне на такова влакче да движи Каптажа Устово. Невероятно. За някой, ако някой пак твърди, че има най-голямото богатство, един прозорец и безброй звезди. Шофьора на влакчето ни обеща да ни разкаже някои интересни истории тук за региона на връщане. Ще го питаме дали има против лично да ги разкаже. Едва ли ще има против. Смятам, че ще е интересно и за нас, и за вас. Гледай какви риби. Големи са, да. Ето една забележителност на българската инженерна мисъл. Извинете, вие ли сте Еми от канал FitFun? Кой ще е цареца? Разбира се, че аз. Кой ще е сладолет? Ти. Така. Избрахте ли си? Избрахме се. Бира има ли? Бургаско, стела и корона. Добре, една лимонада ще искам. Бъси. С бъс и лимон и едно кафе. Добре, нормално. Нормално. Хапнахме, пинахме. Щастливи сме, спокойни сме. Сега си чакаме превоза, за да се прибираме. И така. Хапнах сладолети половина, защото някой не си изяде сладоледа. А доброто прасенце трябва всичко да обира. Остана само да изгрухтя. И това е. Да кажем новините и на мама. Да. Значи апостол Павел е бил римлянин. Когато са разпъвали Исус Христос на кръста, когато са го водили към разпятието, и тогава имала една римска групичка, която е замервала Исус Христос и последователите му с камън. Апостол Павел е бил един от тях. Обаче след като го разпъват Исус Христос, той вече съответно възкръсва, апостол Павел изслепява. И през цялото време му се привижда Исус Христос и му казва, че ако повярва в християнската религия, ще прогледне и ще стане последовател на неговото учение. И така и става. В прехода си от Йерусалим през нашите Балкани, тук се разделява тежко. Едната версия на легендата е, че се е излекувал от тая минерална вода, за която ви говоря в момента. Вие ще ги видите изворчетата, водата е прекрасна, идеална, чиста и е много богата на химически елементи, почти цялата Менделеева таблица са. Другата версия на легендата е, че той се е опитал, когато че го няма. Минералната вода не е извирала тогава. Точно това геолче е единственото, където си има естествен извор. Тя вече се извира от там. И той се е помолил, помолил се нашия Бог да му прати лек, за да може да продължи
разпространението да си продължи мисията на изток към Москва. И Бог му дава тая минерална. Възрастните хора, които са вече на над моите възраст, 80-90 годишни възрастни хора имаме, които са с изключително будни мозъци. Няма деменция по принцип. Болестта деменция тук почти не хвана. И е много вероятно от това, че сме консумирали тая минерална вода, която всяка вероятност съдържа силиций. Сигурно знаете, че силиция е химически елемент, който поддържа мозъчната функция, свързан. И има голяма вероятност, благодарение на тая минерална водичка, тия хора в момента да са много добро здраве. Тук се среща Родопския силевряк. Предполагам, че за това сте чули. Има го покрай Ягодинската пещера, покрай Дяволското гърло, в Западни Родопи. Има го и тук, в нашия балкон. За него, в цвета, вечното цвете, като го откъснете след година-две, като го поставиш в вода, се съживява. Родопския силевряк. Уникално растение, в каква уникална държава живее. Разбирате какво искам да кажа. Природата ни е нещо несравнимо. Така, добре. Благодарим. Лека вечер. Има и други изненади. Много интересни, увлекателни истории разказа любимия Данчо на всички деца в цяла България. Много готин човек. Шофьора на влакчето, между другото, който идва насам да поздрави Чичо Данчо и да го попита за някоя история, защото човека много има какво да разказва. Направо имам чувство, че е като енциклопедия този човек за местния край. И така, ще се видиме утре. Прибираме се вече от нашата кратка почивка и разходка. И в момента минаваме през Настан. За Настан също се носят много легенди. Някой от вас, ако е чувал, ако знае легенди за Настан, може да ги напише в коментарите. Да видим дали е вярно това, дето съм чувал аз. Живот ли бе да го опишеш? Баня, ох, кеф. Селската баня, голям кеф. Миц!